Здравейте, съграждани! Днес бяхме нападнати с доктор Бонева за това как сме гласували на заседание на 14 септември, а именно против смяна на разходите от капиталови да бъдат изнесени в разходи за аварийни ремонти. Какво означаваше това и защо не подкрепихме докладната? Всяка година в рамките на общинския бюджет държавата отпуска определена сума за ремонт на пътищата. В нашия случай за тази година сумата, която е отпусната, е 1 милион 109 700 лева. Като с въпросната докладна от 14 септември кмета на общината, вече бивш Димитър Стефанов, поиска 653 669 лева да бъдат прехвърлени от капиталовите разходи към разходи за авариен ремонт. Какво означава това? Това означава, че тази сума, освен че ще се използва за предизборен ремонт на част от уличната мрежа в града и в селата, по-лошата новина за жителите на общината е, че чрез авариен ремонт това означава, че пътищата и фирмата, която е наета, не участва в обществена поръчка и не носи никакъв гаранционен срок за направата на ремонта. Тоест, в задачата се пита как, когато си купим кафе-машина за 200 лева, тя има 3 или 5 години гаранция, а ремонт за 653 669 лева няма нито един ден гаранция. Разбира се, това са административни хватки, с които кмета на общината и неговите бившия вече и неговите взаимно свързани в корупционни практики приближени се опитват да направят така и да ни изкарат, че ние гласуваме едва ли не против. Напротив, ние поддържахме, че капиталовите разходи в размер на 1 109 700 лева трябва да се изразходват чрез обществени поръчки, за да може при направата на ремонтите общината да има гаранционен срок върху тях. И фирмата изпълнител, ако не извърши качествено ремонтите си, то тя съответно да носи собствена отговорност. Което към момента по този начин, по който всички останали колеги от ДПС, от БСП, от така наречените патриоти, ВМРО, осъдени от част от тях от Комисията за борба с корупция, гласуваха еднолично за. Какво искам да ви покажа в случая? Ето за какво става въпрос. Този участък зад мен се води асфалтиран, ремонтиран за 653 669 лева, или всъщност това е сумата специално за тази улица, която е отделена, е 10 000 лева. Ето какво може да направите с въпросния ремонт. Може да засеете чесън. Чесън е поне по стара българска традиция и поверие се смята, че пази от зли сили. Благодаря ви, не се подавайте на манипулациите, които Димитър Стефанов и неговите приближени искат да създадат като нагласа срещу нас. Това са хора, които няма как да излязат с лицата си, да се покажат, защото знаят много добре, че аргументите, които ние може да извадим, и документите, които може да извадим, определено ще покажат тяхното истинско лице. И това ме подсеща да ви споделя, че последните 2 години и половина работя по една тема, свързана с дълбоката корупция, и ще покажа в най-скоро време по какъв начин общинския бюджет се източва за сметка на частни интереси от фирми, свързани с семейството на Димитър Стефанов. Още веднъж, не се поддавайте на манипулации. Всяка нападка срещу нас ще намери своя резонен отговор с истината. Благодаря ви за вниманието и за подкрепата.